Казусът около избора на новия председател на Върховния административен съд ще е едно от най-важните предизвикателства, с които трябва да се справи новият Висш съдебен съвет. Решението на президента Румен Радев да поиска потвърждение на избора от бившия състав на съвета няма аналог до момента у нас и поставя на изпитание познанията на членовете на институцията. Мнението е на бившия правосъден министър Зинаида Златанова. Такава процедура, Конституцията е пред мен, такава процедура няма как да бъде изпълнена. Защото закона ясно казва, че Висшият съдебен съвет се произнася повторно, след като президентът е издал указ, ако този указ отхвърля тяхното предложение. Това е интересното, как ще излезе новия Висш съдебен съвет от тази ситуация. Дали те ще изпълнят закона или ще изпълнят желанието на президента. И тогава президентът би бил в пълното си право да каже: о, извинете, ма какви юристи сте вие? След като не четете закона, а действате спрямо моите или чието били други указания. България има шанс да оправдае доверието на председателя на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер, който обеща до края на неговия мандат да отпадне мониторинговият доклад за правосъдие. Това обаче ще зависи от първите действия на новия Висш съдебен съвет, на новия председател на Върховния административен съд и на новия антикорупционен орган. Първите действия на тези три институции ще бъдат от ключово значение за това дали наистина процесите в България са необратими и дали има конкретни резултати. Тъй като какъвто и антикорупционен закон да приемете, ако органа, който бъде създаден по силата на този закон, не покаже много бързи резултати, аз мисля, че няма как да убедим комисията, че нещо качествено ново се е случило, така щото да бъде възможно вече този мониторинг да отдаде. Според Зинаида Златанова, новите кадровици в съдебната система трябва да заложат на прозрачност, отчетност и обявяване на ясни граници в работата им, които не могат да бъдат прекрачвани.